Здравейте, уважаеми зрители! Започва гостът на Спортал. Днес в нашето студио е капитанът на Славия и футболист от националния отбор Радослав Кирилов. Здравей, благодаря, че прие нашата покана. Здравей, аз се радвам, че съм твой гост. За мен е удоволствие. Оговорката с теб от доста време, но заради изгъстената програма и с мачове на Славия и с националния отбор, сега е идеалният момент да проведем този разговор. Да започнем от последните събития, свързани с твоя клуб, а именно последния матч с Ботев Враца. Защо се стигна до това поражение? Може би до голяма степен неочаквано. Да, неочаквано. Мисля, че не сме подходили несериозно към матч, както се говореше. Просто отбора на Ботев Враца, знаете, се нуждае от точки. Игра, разбира се, на 100%. Влезе здраво в битката. Ние не успяхме да се противопоставим, за съжаление, добре в този матч, но трябва да го забравим. Той вече е в миналото и да гледаме напред, защото сега ни предстоят особено матча във вторник, може би матча на сезона. Ами след като го спомена, да поговорим за него. Всъщност полуфинала с ЦСКА София за Купата на България ще се реши в две срещи, но първата от тези срещи е във вторник на вашия стадион. Какви са шансовете на Славия? Не говоря само за първия матч, а като цяло за класиране на финала. За мен шансовете са равностойни. И двата отбора така имаме равни шансове. Виждате, че ЦСКА така в последно време не е в най-добрата си форма, но това по никакъв начин не трябва да ни успокоява, защото това е голям клуб, с голяма фенска маса. Може би този матч им остана така последен шанс да спасят сезона, защото евентуално спечелване на купата така ще спаси техния сезон. Така че мисля, че ще бъде изключително интересен матч и за зрителите, и се надявам да покажем добър футбол и двата отбора. Какъв е плюсът на вашия отбор? Може би факта, че поне така изглежда, сте доста спортен колектив, доста българи има в стартовия състав. Може би това със сигурност е предимство. Да. Предимство е, че сме добър колектив, че имаме така треньор, който работи от доста време с нас, познаваме се доста добре всички. Разбира се, при нас напрежението е може би малко по-малко, защото никой не очаква може би от Славия да спечели купата, въпреки че... Той 2018 година беше, така? Да, така е, но това не означава, че ние в съблекалната не вярваме в този успех. Така че се надявам се да зарадваме всички фенове на Славия. Какво можеш да изтъкнеш като така, как да кажа, силни характеристики и на вашия тим, и на противника, разбира се, ти като човек от офанзивната част на терена, как смяташ да се справиш с защитниците на червените? Ами вижте, мисля, че имаме горе-долу сходен стил на игра и двата отбора, така практикуваме по-директен футбол. И ние имаме бързи футболисти и остри футболисти, те също така разполагат с добри и бързи футболисти напред, така че надявам се да се получи интересен двубой, да сме концентрирани и да вземем най-доброто от матча. Тази година се случи така, че общо взето е ни от най-добрите отбори сте на полуфиналите, и това така, предпоставка за силни матчове, за любопитни матчове. Другия полуфинален сблъсък противопоставя Левски и Лудогорец. Ти наскоро каза, че ако се класирате за финала, предпочиташ Левски да е противника на финала. Защо? От гледна точка на това, че знаете, фенската маса, която има отбора на Левски, ще бъде може би по-посещаван матч, по-интересен матч от тази гледна точка, но не че имам някакво предпочитание. Ние трябва да гледаме и свършим нашата работа, пък вече в другия матч, каквото и да се случи, нас не трябва да ни интересува. Може би искате да повторите и това, което стана през 2018, когато пак никой не очакваше, но Славия спечели купата именно точно сред успех срещу Левски. Да, аз тогава не бях в клуба, но си спомня много добре матча. Тогава и Жоро Петков наистина направи невероятен матч и Славия вдигна купата. Така че това е доказателство, че във футбол може всичко да се случи. Всички имаме шансове четвърта отбора и се надявам ние да използваме нашите. Като спомена Георги Петков, в какво състояние е той? Как се чувства след тежката травма, която получи? Сега е добре, тренира, на разположение, всичко е наред с него. Така съжалявам за неприятната ситуация, която се случи с него, но важното е, че така да се оправи и сега е добре. Отново за предстоящия матч от полуфиналите с червените. Какво очакваш от трибуните? Защото феновете на противника ще имат шествие от сградата на Футболния съюз към вашия стадион. Съответно пък и вашите фенове ще се мобилизират. Би трябвало и това да ви даде допълнителен стимул за още по-хубав матч. Да, първо
И основно е да няма ексцесии и около стадиона, и вътре в него, да има една така нормална обстановка за футбол, да дойдат колкото се може повече привърженици. Призовавам фермите на Славия да дойдат да ни подкрепят. Мисля, че от страна на гостите ще има доста фенове, така че ще се получи от тази гледна точка, според мен, така добър матч. Ти си в отбора на Славия от 2019 година. Зад гърба ти виждаме една снимка с екипа на белите. Как стана така, че за този период от време да стигнеш и до това да си капитан на отбора? Тъй като това е нещо много отговорно. Да, отговорност, чест за мен, че съм в момента капитан. Никога не съм си го поставил като цел, просто с течение на обстоятелствата, знаете, като си повече години в един отбор, играеш редовно, стигна се така, че разчитат на мен да съм капитан, и за което се радвам и се надявам да оправдавам очакванията. Как е в Славия? Спазва ли се иерархията, така да се каже? Слушат ли те останалите футболисти като капитан на отбора? Взимаш ли думата в съвлекалнята? Да ви кажа честно, аз не съм човек, който чак толкова много да обича да приказва. Може би моята роля като капитан е по-скоро на терена, отколкото извън терена. Гледам да говоря когато се налага, когато трябва. Гледам си върша работата първо моите и да давам пример най-вече на моите футболисти, които знаете са доста в Славия. Така че това е общо взето. Ако погледнем към участието ви в първата шестица, може ли да се каже, че ролята ви ще е по-скоро периферна, или смяташ, че все още има някакви шансове за третото място? Ами теоретични шансове има, точките са доста, но ние трябва да играем матч за матч, тези 5 матча, които става до края, да успеем да вземем максимален брой точки и вече накрая ще теглиме чертата и ще видим. Със сигурност няма да се предадем. Ще опитаме да вземем максималния брой точки от мачовете, които остават. Съжаляваш ли, че ще са само 5? Фактически няма да има разменено гостуване, ще е само по един двубой с останалите противници? Да, за нас е повече, защото колкото повече мачове, толкова повече шанс да стопиме разликата, но в крайна сметка така са преценили хората. Мачовете са на гъсто, виждате, програмата е сгъстена, има мачове за купата, така че няма много време. Надявам се тези мачове, които остават, да покажем добра игра и да вземем максимален брой точки. А пък и както каза вчера Станимир Стоилов, тък му се оправи времето, предпоставка за хубав футбол, те двубоите свършват и сезона приключва. Да, това е лошото, че сега, когато е най-хубавото време, може би, за футбол. Не го броим обаче. Да, не е малко по-различно, но като цяло, наистина, предпоставките от тук на там са да има добро време и така да е хубаво за футбол, но така са преценили хората, така ние трябва да правим това, което зависи от нас, и това е. Редно ли е да говорим за твоето бъдеще, тъй като съвсем наскоро през зимата се спекулираше за твой трансфер в Турция, но до сделка не се стигна. Можеш ли да кажеш първо какъв беше всъщност интереса и защо не се стигна до тази сделка? Да, имаше такъв вариант. Вече говорих много пъти за това. Бяхме близо до договорка, но те не успяха така. Там има, мисля, че правило за чужденците, определен брой чужденци да играят в един клуб. Те бяха тяхната бройка, така трябваше да се тръгне футболист, за да подпише шанс и да ме контактират. Не успяха да продадат в последния момент техни футболист и не се стигна до сделка, но това вече е в миналото. Аз гледам да съм насочен изцяло към това, което предстои в момента и това, което ми предстои в Славия. Все пак ти, доколкото знам, имаш договор и за следващия сезон с белите, така че ако някой иска да те вземе, трябва да плати трансферна сума и може би сега е момента, лятото, да се стигне до нещо подобно. Ти самия склонен ли си да продължиш кариерата си и на друго място, дори в България, не само в чужбина, тъй като може би всеки иска да е в чужбина, но пък в България също може да получиш добри условия и на друго място? Вижте, не искам да конкретизирам, ще кажа така, че за да се стигне до сделка, трябва и Славия да са доволни от финансова гледна точка. Аз също, тези неща не се случват толкова лесно, както си мислят хората. Един трансфер в чужбина не се случва толкова лесно, както и в България. Аз гледам да си върша работата вече, каквото ще стане, времето ще покаже и ако дойде такава оферта, ще преценим с клуба как да процедираме, но за мен не е само цел да отида някъде. Аз се чувствам добре в Славия,
хората ме уважават, гледам да си върша добре работа, така че ще видим. А ти в момента си в най-добрата си футболна възраст, според мен, на 29 години. Сега си в пика на кариерата. Ще те върна обаче така в миналото, в юношеските ти години. Ти си се изградил като футболист в Италия. Как всъщност се стигна до това нещо? Ами стигна се така, че аз и моето семейство, което все още живее там, се преместихме да живеем в Италия и като малко... Това през коя година се е случило? 2011-2012, там някъде. 2010-2011, така мисля горе-долу. И почнах да играя в една местна школа, Ричоне се казваше отбора, която отбора беше в, мисля, че 5-6 дивизия, но имаше изключително сериозна школа с много добри условия за работа. Играх там 3 години и имах наистина добри треньори в школата. И това е показателно как в тези държави, дори в по-малките клубове, в по-задните дивизии се работи на високо ниво. И след това започнах оттам своя път в футбол. Бил си в Римини, най-дългият ти период като собственост е в Киево, между 2010 и 2018. През това време обаче си бил преотстъпван на Лумедзане, Карпи, Венеция, Кремонезе, Суд Тирол и Вис Пезаро. Може би там вече не си бил под найема с договор, не знам каква е ситуацията. Къде си се чувствал най-добре? И защо като цяло не успя според теб да се наложи в Киево, а все беше преотстъпван някъде? Ами, в Киево така се случиха нещата, че аз бях във втори отбор, даже втората година станах капитан на втори отбор. Тренирах повече с мъжете, но това е клуб, който тогава не виждаме твои снимки с екипа на Киево. Да. Играх няколко мача за купата само с първи отбор. Този клуб не разчиташе много на своите кадри, на политика на клуба беше такава, че ни пращаха. Тези, които играехме, ни пращаха преотстъпени и аз считаха на това да ни откупи някой отбор, за да вземат пари. Така беше политиката. Правилна или лоша, аз не мога да кажа. Те хората си знаят. Но аз не съжалявам за нищо. Моят път е трябвало да бъде такъв, какъвто е. Така че гледал съм да попивам във всеки един отбор, в който съм бил, от най-доброто, което мога. Така че не съжалявам за нищо. И не искам да се връщам назад. Казваш, не искам да се връщам назад, но предполагам, че не си загубил връзки с хора от Италия и трансфер в Италия също не е изключен. Ами, да, поддържам връзка с доста хора в футболната среда в Италия, но вече дали е възможна дестинация Италия или не, вече не мога да кажа, зависи от много неща. Със сигурност продължавам да следя италианския футбол, знаете всички, на едно изключително ниво. Както серия А, така и серия Б на доста добро ниво и няколко българи играят в серия Б в момента, така че заради това следа нивото. Предполагам, че след толкова години знаеш и добър италиански. Да, доста добре знам езика, учил съм там, така че също се излагах по-рано отидох да живея там, може би 2007-2008 година. Значи доста време, 15-ти на години да, вече. Да. Понеже спомена така, Италия, запознат си с средата, ще те насоча вече и към националния отбор, тъй като в последно време си титуляр, играеш добре. Това също е предпоставка за по-сериозен трансфер според мен. Противник на българския национален отбор в Лигата на нациите е Северна Македония, един отбор, който отстрани Италия. Как всъщност според теб се стигна до тази победа на македонците? Изненада ли бе? Подценили ли ги бяха италианците според теб? Не знам, успя ли да гледаш матч? Гледах целия матч. Така италианците се опитаха да преподават техния стил на игра с дързовладение на топката. Играха офанзивен футбол. Македонците играха доста здраво и си чакаха своя шанс, който дойде в края на матча. Това показва, че футбол понякога е доста нелогична игра. Можеш да... Италия е европейски шампион, да не забравям, и то според мен стана европейски шампион по изключително така безапелационен начин, което показва, че в футбола дори малки държави като Македония, като ние в момента имат своите шансове да постигнат успехи. След това нямаха същия шанс в следващия бараж с Португалия, но те показват, че имат едно развитие, към което и ние трябва да се стремим. На екрана до нас виждаме кадри с тренировка на националния отбор на България. Това е едно по-старо занимание, разбира се, но въпреки всичко, доста момчета си така, минаха през тима в последно време.
Защо отборът не може да постигне нужните резултати, които отново да върнат името на тима и феновете да са доволни и да ходят все повече по стадиона? Темата е дълга. Виждате като цяло нивото на българския футбол. Какво е, какво състояние се намират клубовете. Така че, не знам, ние като част от този отбор в момента се опитваме да даваме най-доброто от себе си. Надявам се това, че се познаваме вече от доста време, така сега за Лигата на нациите да ни даде, да бъде плюс и да успеем да вземем, да направим добри резултати, да зарадваме хората. Там противници, освен споменатите вече с отбор на Северна Македония, са още Грузия и Гибралтар. Колко сериозни са шансовете на България за първото място, което е, разбира се, целта, защото ще е доста трудно с оглед на класата, която показаха македонците? Трудно ще е, но мисля, че всички отбори сме равностойни. Така. Може би Гибралтар така е аутсайдера, но ние трите отбора ние скоро играхме контрола с Грузия, успяхме да ги победим. Просто трябва да намерим нашето постоянство, защото през последните месеци редувахме някои доста добри игри с някои по-лоши. Ако намерим нашето постоянство, мисля, че имаме всички шансове да сме първи в групата. Кой ти е най-добрият спомен от националния отбор на България? Игра срещу водещи отбори с Швейцария също се представи на ниво. Кой обаче ти е най-запомнящия? Доста са. Винаги, когато съм бил на лагер и част от националния отбор, за мен е било чест и помня много добре дебюта, който направих срещу Беларус преди години. Първия гол, който вкарах, първия си гол за националния, единствено момента, който вкарах срещу Украина. Прекрасна атмосфера. Матч с Швейцария, който им трябваше те да се класират. Играхме срещу Италия, така че имам доста хубави спомени. Даже общо взето, понеже спомена матча с Италия, до голяма степен България е виновника за това Италия да не е на световното първенство, защото това равенство повлия за крайното им класиране след това. Да, те изгубиха точки в такива матча, които си мислиха, че лесно ще спечелят. Това пак показва, че всички отбори могат да объркат сметките и всички отбори имат своите шансове, стига да има нужната мобилизация, концентрация и всеки може да постигне резултати на национално ниво. Заговори за това, че дори в пета дивизия на Италия отбори разполагат със страхотна база. По-различна е ситуацията в България. Това ли е най-наболната тема за един футболист в България? Състоянието на базите? Нивото на, как да кажа, игрищата на места не е това, което трябва да бъде. За мен са доста комплексни нещата. Това е един от проблемите. Може би не се инвестира достатъчно. Може би методиките ни на работа не са малко по-стари в сравнение с останалите държави, които така се развиват. Доста дълга е темата. Надявам се следващите години нивото ни да се дигне, но трябва да се инвестира в български футбол, в български спорт като цяло, защото без инвестиция трудно ще станат нещата. И трудно ще достигнем нивото, на което се иска на футболния фен, защото фена иска резултати, но иска да гледа националния отбор да побеждава, иска да гледа клубните отбори да побеждават, но не е толкова лесно, защото в днешно време навън се инвестира много, развива се в спорта и футбол като цяло много и ако искаме да достигнем това ниво, трябва и ние да поемем по този път. Ти лично предполагам, понеже си част от националния отбор, си добре познато име, сигурно и феновете заговарят. Как гледаш на това мнение, нали, малко лековато, че се гледа върху националния отбор? Всеки казва, оставете ги тия, за нищо не стават, няма да ходя да ги гледам. Като че ли вече самите фенове са се отказали, а не е така. България разполага с добри футболисти, според мен. Просто нещо липсва. И според мен разполагаме с доста добри футболисти, разполагаме с млади и талантливи футболисти. Някъде нещо се къса нишката и аз не знам защо се получава така. Футболният фен го разбирам, защото всички ние сме и футболни фенове. Когато твоя отбор не върви, когато се натрупа негативна емоция, ти по някакъв начин се отдръпваш или... Не трябва да е така обаче, според мен. Трябва всички да си подкрепяме държавата, дали ще е футболния национален отбор, дали ще е в друг спорт, защото това е единственото, което имаме и трябва да си го подкрепяме.
Ние със сигурност правим най-доброто от себе си и да, понякога не успяваме да носиме радост, но футболният фен трябва да си подкрепя държавата. Както казах и преди малко, в Славия си от 2019 година имаш ясен поглед върху българския футбол и от по-рано, дори когато игра под найми в Пирин и в Берое. За този период на твое развитие и престой в български терени, забелязваш ли някакъв прогрес? Покачва ли се нивото или по-скоро тъпчем на едно място? За клубния футбол говоря. Мисля, че според мен на клубно ниво има някакво развитие. Така, аз си спомням терените преди години бяха доста по-зле. Сега в момента почти всички терени в А група са на едно добро ниво. Опитваме се да се развиваме по някакъв начин, но без сериозни инвестиции трудно ще стане. Лудогорец и ЦСКА така показа, че с по-сериозни инвестиции, с по-различен начин на работа, може да има резултати в българския футбол. Напоследък и Левски го демонстрира най-вече с подкрепата на феновете, които помагат много на отбора. Станимир Стоилов, безспорен специалист, също промени облика на тима, така че в това отношение може би има някакво покачване. Разбира се, и един човек, който ти спомена, Златомир Загорчич, според мен ясно си личи неговата работа. В момента, в който не беше само Славия се срина, в момента, в който се върна отново е част от топ 6, това е красноречиво. Да, Славия пък е пример за това, че когато разчиташ на собствени кадри, когато се опиташ да работиш дори и с повече български играчи, да нямаш кой знае какви претенции, но пък да работиш наистина правилно и да разчиташ на колектив, на себераздаване, може също да постигаш резултати. И така, една добра сплав между опитни, сред които си и ти и по-млади момчета. Има и чужденци. Какво можеш да кажеш за Бакеро, който е син на така един от легендарните футболисти на Барселона, съотборник на Христо Стоичков от миналото? Той показа, че е един добър футболист. Испански играч, знае, аз виждам, че знае да се движи и по терена, знае, вижда футбола, така че вкара някой важен гол, така че футболист, който ще ни помогне. Надявам се да вкарва и да помага на отбора. И за финал на нашия разговор, понеже всички, които не те познават лично, са запознати основно с футболната ти кариера, как си почиваш, когато си извън терена? Ти сега си с малко дете. По-трудно ли е вече? Да ви кажа, напоследък изобщо не си почивам, защото играеме доста често, пътуваме. Така имахме лагери с националния отбор, след това мачове с клубния отбор, постоянно сме по лагери и нашия живот не е чак толкова лесен, колкото си мислят хората. Няма много време да си видя семейството. Как разпускаш тогава? Ами, когато имам свободно време, съм с тях вкъщи. Ето днес, примерно, целият ден прекарах вкъщи с малкия, с жена ми, така че това е общо взето. Сега дойде при нас, после тренировка обаче след това, с Славия, идват важните мачове, после пак национален отбор. Да, утре сме на лагер, други ден матч. След 4-5 дни матч с Лудогорец в Разград, пътуване дълго, така че трудно е. По лагери знам, че много от твоите колеги обичат да играят на PlayStation, различни игри. Ти запален ли си или по-скоро не? Не, по-скоро си почивам. Обичам да чета книги, да гледам предавания, най-вече спортни. Това е така прекарвам свободното си време. Добре, и вече наистина за финал едно обращение към феновете на Славия. Може би някакъв вид агитация да ви подкрепят срещу ЦСКА София в Овча купа. Да, наистина се надявам да дойдат да ни подкрепят, колкото се може повече хора да дойдат на стадиона. За нас ще бъде изключително важно, защото в тези матчове детайлите и малките моменти решават изхода. А когато имаш голяма фенска маса за теб, си доста така дават и криле и се надявам да дойдат многобройни и да ни помогнат. Много ти благодаря за този разговор. Ти желая успехи с екипа на Славия и с този на националния. Аз ви благодаря, беше за мен чест. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Гостът на Спортал бе капитанът на Славия и част от националния отбор по футбол на България, Радослав Кирилов.